Вселената ти казва, не смей да се откажеш от този човек. Ако виждаш това тук, поеми дълбоко дъх. Успокой мислите си, защото това послание не те е намерило случайно. Ако сърцето ти е спряло за миг, когато прочете заглавието, ако веднага ти е хрумнал определен човек, тогава слушай внимателно сега. Това не е случайност, това е потвърждение. Вселената ти казва, аз виждам това, което ти не можеш да видиш. Детето ми, ти си уморено. Знам, че си се молило, чакало, плакало, мълчало, останало силно и си останало. Въпреки, че да си тръгнеш, би било по-лесно. Ти ме питаш отново и отново в тишина. Вселено, още колко? Вселено, защо това се усеща едностранно? Вселено, наивно ли е, че още чувствам? И днес ти казвам ясно. Не се отказвай още от този човек. Не защото е лесно. Не защото са те третирали перфектно. А защото аз все още действам. По начин, който очите ти не могат да видят. Ти виждаш мълчание. Аз виждам вътрешни битки. Ти виждаш дистанция. Аз виждам страх. Ти виждаш забавяне. Аз виждам подготовка. Ти бе избран да обичаш някого в най-дълбоката му фаза. Някои хора биват обичани, когато са успешни, сигурни и стабилни, а след това има такива, които се обичат, когато са разбити. Ти бе избран да обичаш някого, който не е можел да обича себе си. Това не е слабост, това е задача. Но задача не означава да се жертваш без смисъл. Не те поставих в техния живот, за да те разрушавам. Поставих те там, за да бъдеш светлина, не изтривалка. Защо боли толкова? Защото тази връзка не е повърхностна, не е случайна, не е без значение. Някои връзки са толкова дълбоки, че събуждат в теб неща, които те карат да растеш, докосват стари рани, за които не си знаело, че съществуват. Затова си объркано. Затова се чувстваш разкъсано между оставане и тръгване. Затова логиката се проваля, докато сърцето ти шепне името им. Болката не означава винаги, че нещо е грешно. Понякога болката означава, че настъпва промяна. Това, което не знаеш за тях, ти мислиш, че те игнорират, но често те се борят с демони, за които никога не са ти разказвали. Мислиш, че не им пука, но някои хора създават дистанция, защото близостта ги плаши. Мислиш, че избират други пред теб, но много избират самозащита пред уязвимост. Този човек носи рани, които никога не са заздравели, и раните карат хората да отблъскват точно онази любов, от която имат най-много нужда. Вселената ти казва, аз още не съм готова. Мълчанието не означава изоставяне. Аз действам в скритото. Подреждам мислите им в нощите, когато не могат да спят. Правя гордостта им по-мека. Разбивам страха им. Уча ги на уроци, които не искаха да приемат по нежен начин. Някои уроци изискват изолация. Някои форми на растеж изискват дистанция. Ако ги върнех твърде рано при теб, те щяха да те изгубят отново. Търпението ти не е напразно. Знам, че се чувстваш сякаш даваш повече, отколкото получаваш. Сякаш разбираш повече, отколкото някой те разбира. Сякаш държиш пространство, докато никой не държи пространство за теб. Но слушай добре, не забравям нито една от сълзите ти. Нищо, което си дал от чисто сърце, не е изгубено. Нищо, което си направил от любов, не остава невъзнаградено. Но търпението не означава да чакаш безкрайно. Не се отказвай, но и не преследвай. Не ти казвам да молиш. Не ти казвам да губиш достоинството си. Не ти казвам да търпиш неуважение. Казвам ти, застани неподвижно. Остави мен да направя това, което думите ти не могат да постигнат. Спри да ги убеждаваш. Спри да обясняваш стойността си. Спри да доказваш лоялността си. Ако са предназначени да вървят с теб, те ще дойдат към теб. Няма да гледат как кървиш сам. Защо беше толкова силен? Питаш се защо трябваше ти да бъдеш силният. Защото аз ти поверих сила. Знаех, че няма да се пречупиш там, където други биха се пречупили. Знаех, че можеш да обичаш дълбоко, без да станеш горчив. Знаех, че ще научиш разсъдливост, а не жестокост. Но силата не означава да останеш на място, което те смалява. Ще има повратна точка. Ще дойде момент. Осъзнаване ще ги удари внезапно. Не защото си ги гонил, а защото мълчанието ти беше по-силно от всеки твой глас. Те ще си спомнят постоянството ти, добротата ти, присъствието ти, когато никой друг не остана. И дали ще се върнат или не, ти няма да загубиш, защото растежът винаги носи печалба. Вселената ти казва, подготви се. Аз подготвям нещо
или ги подготвям да те срещнат най-после както трябва, или подготвям теб да ги пуснеш спокойно. И двата пътя са подарък. Спри да се страхуваш от загуба. Това, което е предназначено за теб, никога няма да изисква самоунищожението ти. Твоята любов никога не беше грешка. Дори ако историята се промени, дори ако краят е различен от представата ти, любовта ти никога не е била глупава. Тя те е научила да бъдеш състрадателен. Укрепила е вярата ти. Прецизирала е стандартите ти. Показала ти е колко дълбоко можеш да чувстваш. Това е сила. Това е последното послание на Вселената, част първа. Така че слушай ясно сега. Не се отказвай от чиста изтощеност. Не се отказвай от страх. Не се отказвай само защото днешният ден е тежък. Но не се изгубвай, докато се опитваш да спасиш някой друг. Повярвай ми достатъчно, за да си дадеш пауза. Повярвай ми достатъчно, за да чакаш, без да тичаш след тях. Повярвай ми достатъчно, за да вярваш, че това, което ти принадлежи, ще дойде при теб без принуда. Ако това послание се е докоснало сърцето ти, то е защото ти си водено, не изпитвано. Аз съм с теб. Винаги съм бил с теб. И още не съм готов да затворя тази глава. Сега бъди за миг тиха, защото това, което ще ти кажа сега, повечето хора чуват едва когато е твърде късно. Ако си останало до част първа, ако сърцето ти се е чувствало тежко, но изпълнено с надежда, ако си усетило, че нещо по-голямо се разгръща, тогава това съобщение е за теб. Вселената казва: ти стоиш на кръстопът. Детето ми, твоето объркване има причина. Объркването е знак, че промяната предстои. Ти стоиш между това, което беше и това, което ще бъде, между задържане и пускане, между вяра и изтощение. Затова сърцето ти се чувства разкъсано. Но слушай добре сега. Всеки голям дар идва с момент на емоционално напрежение. Преди яснота идва натиск. Преди пробива идва по-силният шум на съмнението. Преди подравняването идва разделянето. Защо тази фаза се усеща толкова тежка? Питаш ме отново и отново. Вселено, защо се чувства, сякаш всичко се разпада? Защото понякога нещата трябва да се разпаднат, за да попаднат на правилното си място. Трябваше да премахна илюзии. Трябваше да разкрия модели. Трябваше да ти покажа как изглежда любовта, когато е без усилие, и как изглежда, когато ти коства твоя мир. Тази фаза не е тук, за да те разруши. Тя е тук, за да те събуди. Вселената казва: спри да се обвиняваш. Ти отново и отново проиграваш разговорите в главата си. Анализираш думите си. Питаш се дали си обичал твърде много, доверявал твърде силно или останал твърде дълго. Чуй ме ясно. Ти не си обичал погрешно. Те просто не бяха способни да приемат тази любов напълно. Не свивай сърцето си, за да се побере в границите на някой друг. Ти беше истински. Ти беше присъстващ. Ти беше искрен. Това не е твой срам, това е твоята сила. Това, което наистина се случва в сърцето им. Те не са в мир. Дори ако изглеждат стабилни отвън. Дори ако се усмихват, дори ако изглеждат дистанцирани. Твоето отсъствие е създало тишина, от която не могат да избягат. През нощта името ти звучи в мислите им. В тихите моменти спомените се връщат. В покоя истината говори. Те са принудени да се изправят пред чувства, които са били погребали. Растежът е неудобен. Пробуждането е тревожно. И точно за това се съпротивляват. Вселената казва: аз ги уча на отговорност. Някои хора трябва да изгубят достъпа до твоята енергия, преди да осъзнаят нейната стойност. Аз допускам дистанция, за да усетят тежестта на решенията си. Не за да ги накажа, а за да ги направя по-зрели. Ако се върнат, те няма да бъдат същите. Ако не го направят, никога не са били предназначени да останат. И във всички случаи ти печелиш, не прекъсвай процеса. Важно е, ако сега търсиш контакт от самота, ако твърде рано жадуваш яснота, ако се опитваш да насилиш завършек, забавяш това, което аз правя в момента. Мълчанието не е празнота. Мълчанието е напътствие. Позволи на отсъствието да научи онова, което присъствието не успя. Вселената казва: виждам твоята самота. Знам, че нощите изглеждат по-дълги. Знам, че разсейванията вече не работят. Знам, че дори смехът ти се усеща насилен. Но не бъркай самотата си изоставяне. Понякога аз изолирам най-силните си души, за да говоря с тях без шум. Тук твоят идентитет се изгражда отново. Тук твоите стандарти се прецизират. Погледни. Неща, които някога си търпял, вече не търпиш. Ти копнееш за мир вместо за внимание. За дълбочина вместо за постоянство.
За истина вместо за обещания. Това е растеж. Аз повишавам твоите стандарти, не твоите стени. Вселената казва, любовта не трябва да те струва. Любовта трябва да те разширява, не да те изтрива. Ако трябва да просиш за усилие, да обясняваш уважението си или да жертваш мира си всеки ден, това не е любов, това е привързаност. А привързаността се лекува чрез връщане към себе си. Има божествено разписание. Ти ставаш нетърпелив, защото виждаш времето. Аз съм търпелив, защото виждам резултатите. Ако ускоря тази връзка твърде рано, тя отново ще се разпадне. Ако я забавя твърде дълго, ти напълно ще израснеш отвъд нея. Затова времето е решаващо. Довери се на паузата. Вселената казва, подготви се за разговор. Един разговор идва. Може да не изглежда така, както очакваш. Може да не дойде в момента, който си представяш. Една истина ще излезе наяве. И когато го направи, ти няма да трябва да насилваш отговори. Ще разпознаеш подравняването мигновено. Мирът ще води твоята реакция. Ти не губиш. Ти печелиш. Ще станеш емоционално по-мъдър, духовно по-укрепен, мисловно по-силен. Това, което някога би те разбило, вече няма да те владее. Това не е краят на твоята история. Това е моментът, в който преставаш да преследваш любовта и започваш да привличаш подравняване. Вселената казва, гордея се с теб. Ти остана добър в свят, който възнаграждава студенина. Ти остана искрен в култура, пълна с игри. Ти продължи да обичаш, въпреки че те болеше. Това изисква смелост, това изисква доверие, това изисква сърце, на което мога да се доверя. Последна дума за част 2. Чуй ме ясно сега. Не се отказвай от страх. Не се отказвай от нетърпение. Не се отказвай, защото денят се чувства несигурен, но и не стой на едно място. Остави ме да водя. Това, което трябва да остане, ще остане. Това, което трябва да се върне, ще се върне преобразено. Това, което трябва да си отиде, ще си отиде мирно. А ти ще се издигнеш, независимо как, защото никога не си чакал тях. Ти си станал себе си. Част 3. Стой съвсем тихо, защото сега вече не става въпрос за тях. Става въпрос за теб. Ако си слушал до тук, ако нещо в теб се чувства по-спокойно, но по-силно, ако вече усещаш завършеност преди да са дошли отговорите, това е защото трансформацията вече е започнала. Вселената казва, никога не е ставало дума за преследване на любовта. Ти мислеше, че това пътуване е за задържане, но то беше за учене на разграничение. Ти мислеше, че става дума за доказване на лоялност, но всъщност ставаше дума за припомняне на собствената ти стойност. Допуснах тази връзка, за да не бъркаш повече усилието с любов или привързаността със съдба. Истината, която те не успяха да кажат, има думи, които никога не са изрекли. Не защото не са чувствали, а защото страхът ги е заглушил. Страх от отговорност, страх от обвързване, страх от загуба на контрол, страх, че не са достатъчни. Някои хора бягат от дълбоки връзки, защото дълбочината разкрива рани, които те не искат да лекуват. Вселената казва, аз те защитих по начини, които ти не виждаш. Ти плака, защото не се получи. Но аз те предпазих от години емоционално объркване. Извадих те от цикли, които биха изтощили душата ти. Затворих врати, по които ти продължаваше да чукаш, защото зад тях имаше болка, маскирана като потенциал. Понякога неотговорените молитви са защита от Вселената. Промяната вече се е случила. Вгледай се внимателно. Ти вече не чувстваш отчаяние, не преследваш обяснения, не изоставяш себе си, за да получиш отговори. Това не е загуба. Това е изцеление. Когато спря да молиш за яснота, яснота намери теб. Вселената казва, те ще усетят разликата. Дали ще се върнат или не, те ще почувстват твоето отсъствие по различен начин сега. Не защото си изчезнал, а защото си се променил. Твоето мълчание носи сила. Твоята дистанция носи достоинство. Твоят мир говори по-силно от всяка болка. Ако се върнат, няма да се върнат лекомислено, а смирено, осъзнато, преобразено, защото растежът изисква отговорност. И ако не могат да те срещнат там, ти повече няма да се задоволяваш с по-малко. Ако не се върнат, ти все пак ще се издигнеш. Не огорчен, не пречупен, а по-мъдър. Ти ще привлечеш любов, която не те обърква. Връзка, която не те изтощава. Присъствие, което не изисква обяснения. Вселената казва, никога не трябва да губиш себе си. Любов, която ти коства идентичността, не е божествена любов.
Божествената любов носи мир, не страх, яснота, не объркване, постоянство, не игри. Аз отново насочвам сърцето ти към онова, което е здравословно. Тук вярата става сила. Вярата не означава да се надяваш, че някой ще се промени. Вярата означава да ми се довериш достатъчно, за да продължиш напред, дори без гаранция. И днес ти продължаваш напред. Вселената казва: аз затварям тази глава нежно. Не с гняв, не с тъга, а с разбиране. Това, което влезе в живота ти, изпълни своята цел. И сега ти си готов за повече. Последно послание на Вселената. Не скърби за онова, което е трябвало да свърши. Не се страхувай от това, което още не е започнало. Ти не си закъснял. Ти не си забравен. Ти не си сам. Ти ставаш. И това, което идва след това, ще те обича, без да те пречупва. Почини си, аз те държа.